Земеделски организации очакват поскъпване на храни, стоки и услуги заради въвеждането на тол системата. Браншовици настояват да се намали ДДС ставката за основните хранителни продукти у нас, както е в съседна Гърция. Това стана ясно по време на кръгла маса на тема «Качеството на храните – мит или реалност», която се организира за 11-ти път. В южната ни съседка влезе в сила намаление на данъка добавена стойност на стоки и услуги. Зехтин, месо, риба, хляб и други са продуктите, на които ставката от 24% пада на 13%, а за енергийните услуги е намалена от 13% на 6%. От Браншовия съюз на хлебарите и сладкарите от години водят кампания за понижение на ДДС-то. Многогодишната кампания, която водя за диференцирана ДДС ставка на храните. Добрата новина е, че тъй като сме в големия европейски двор, ни чуха Гърция. Ципрас се заслуша в нашата кампания и в нашите предложения и диференцира ДДС ставките и на храните, и на енергията, и на транспорта. В момента наполовина, а от 1 януари 2020 година хляба на Гърция ще има ДДС ставка 5%. Всичко това го казвам с най-добро чувство и с уважение и респект към съседите, които проявяват и показват държавност. Браншовия съюз на хлебарите и сладкарите настояват ДДС ставката за хляба да падне на 5%, както и за други основни храни от януари следващата година. Защо е необходимо това намаление? Първо, защото неминуемо ще бъде въведена тол системата и тол таксите ще се отразят тежко върху крайната цена на насъщния и върху всички останали цени, разбира се, и храни. Второ, защото каквото и да се случва в икономическия свят, в крайна сметка, то цената се плаща от крайния потребител. Трето, защото на всеки лев българският потребител дава 20 стотинки в държавния бюджет. Тези 20 стотинки са част от излишъка на държавата, който се разпределя, знаеме как, не по най-справедливия начин. И не на последно място, платежоспособността на българския потребител ще бъде увеличена, тъй като доходите не са възможни да растат със същите темпове, с които растат цените. След намалението на ДДС-то в Гърция се очаква цените там да паднат, а производителите да станат по-конкурентни на европейския пазар и да засилят износа. Въпреки това за хляба не се очаква внос от южната ни съседка. Дълбоко се съмнявам, че гръцки хляб ще се продава в България. Но не забравяйте, че българските хлебопроизводители са основните играчи в големия европейски пазар под формата на доставчици на хлебни и тестени изделия, полуизпечени и замразени. За този пазар воюват всички. С такъв тип и жест на държавата към бизнеса, те стават по-конкурентно способни от нас. Все още не е ясно с колко ще скочи цената на хляба след въвеждане на тол таксите, но покачването ще зависи от размера на плащането за пътуване по магистралите. Сами виждате, че системата и анализите, които бяха направени, не са актуални и в момента чакаме новите разчети на Министерство на регионалното развитие. В момента нямаме актуални данни какви ще бъдат тол таксите. Когато те станат факти и направим своите разчети, ще обявим официално пред вас медиите за какви прогнозни цени говориме. Не знаеме и реколта 2019 как ще се търгува. Един изключително важен въпрос. Тя за сега пострада от градушки, от суша, на места от тежки наводнения за краткотрайно време. Ниските цени на продуктите се обославят от по-ниско качество на суровините или влагането на заместители в тях. По думите на Мариана Кукушева, хлебарите не правят компромис с качеството. Българския хляб е един от най-качествените продукти. Атестацията за това е, че България е на първо място в Европа по търговия на произведени в България тестени и хлебни изделия. Намалението на ДДС ставката в Гърция беше обявено като част от икономически и социални мерки за стимулиране на икономиката и облекчаване на ситуацията на уязвимите обществени групи.